не мъчим зрителите си и бързаме да им дадем всичко най-хубаво и най-интересно в предаването сега и веднага. Затова няма да бавим и ексклузивната среща с една световна звезда. Поп-идолът Енрике Иглесиас, както на испански се казва, посреща наш екип в Майами, където живее. Ловецът на непознати истории за световните звезди Жоро Тошев е при нас сега, за да ни разкаже през какво мина, за да събере цяла колекция от интервюта за завиждане. Здравей! Здравейте! Ти говори Енрике Иглесиас, докато той беше в София за своя концерт, не го догони. Как успя да го настигнеш чак в Майами? Ма много знаете. Знаем, следим те изкъс. Следите, добре. Значи, наистина, по време на първият му концерт, който беше миналата година, абсолютно разпродаден, много бързо, аз и един румънски екип направихме опит да вземем интервю. Неуспешно, тъй като Ерик е закъсня, той закъсня 2 часа и половина за концерта, но причината беше обективна. Самолета, частния, с който пътуваше от Португалия, закъсня. Така и не се случи нашата среща, се наложи да отидем до Майами. И всяко зло за добро, както е казал една добра стара българска поговорка, в Майами успяхме да се срещнем с Енрике Иглесиас в прочутото Критерия Студиос. Това е едно студио, създадено 58-ма година, през което минават от Арита Франклин, през ACDC, ABBA, Bee Gees, Хулио Иглесиас, Боб Марли. Та последно Адел е записала част от албума си, последния си албум, в това студио. Невероятно студио, което пази историята на толкова музикални легенди. Там, между другото, научих от Енрике, че е записал той първите си песни. Това е било доста отдавна. Първите песни в кариерата си въобще. Да, това е първото звукозаписно студио, в което той влиза. Мисля, че баща му го уредил. Ти ги познаваш тези неща. Кой кого уредил? Шегата на страна. Беше изключително емоционална тази среща, защото Енрике е много свързан с Майами. Той обича, както и зрителите ще разберат, да живее близо до вода. Той е пловец, кара яхти, сърф, изобщо човек, който обича водните спортове. А как се държа и на време ли дойде? Закъсня, но това явно е част от патента на големите, да закъсняват. Спомням си, че Мадона я чакахме на националния стадион Васил Левски около час и половина. Помня, да. Енрике Иглесиас 2 часа и половина. Но така или иначе той е в страхотна форма и затова говори успеха на турнето му. Самият факт, че на 14 май той се връща в България поради изключителният интерес и в момента голямото залагане е къде ще празнува 41-я си рожден ден в София, Загреб или Букурещ, защото по това време той е на Балканите. София. Молим се да е София. Шансовете? Между другото големи, защото Енрике призна, че той е празнувал един рожден ден в Хърватска. А в Букурещ е бил около друг рожден ден и никога не е бил през май в България. Така че надяваме се от третия път, освен концерт, който съм сигурен, че ще мине много по-успешно от значително по-притеснения концерт, който беше последният му заради закъснението. Самия той готви големи промени в шоуто си. Само ще припомна на зрителите, че той има 2 световни турнета, които влизат в книгата за рекорди Гинес. И Секс и любов, както се нарича последният му албум и турне, е на път отново да влезе в книгата за рекорди Гинес, защото той ще дойде от Мексико, Никарагуа, общо взето е Латинска и Централна Америка, ще дойде на Балканите, за да продължи. Това изключително трудно се случва в последните години. Една, колкото и да е популярна звезда, да може да изкара световното си турне повече от 1 година. Т.е. да повтори някои държави, което говори за голяма популярност. А Ерике... Да. Не, ако ти... Ще попитам за Ерике като човек, ние ще видим... Много е готов. Приятелски настроен ли е така? Изключително е спонтанен. Той е запазил нещо от... Така, аз казвам, момчешката си спонтанност, която е нещо много, много ценно според мен. Самия той, както в специалните интервюта, които са различни от двете части на непознатите, които правя, искам да кажа, че зрителите на преди обед днес ще видят и следващата седмица ще видят още една част от това специално интервю, а по-късно в края на март и началото на април ще видят 2 епизода на непознатите, посветени на Енрике и втория... Това е новина, че непознатите се завръщат. То е новина. Да, но аз ти продавам да видим наистина първата част. Добре, от срещата ти с Енрике Иглесиас. Затова имам още много неща да те питам и ще ни разкажеш повече за завръщането на непознатите. Добре. И историите, които предстои да ни разкажеш. Енрике. Той е сред най-продаваните испаноговорящи поп-изпълнители в света.
влиза в книгата за рекорди Гинес с две от световните си турнета. А последното отново ще мине през България на 14 май в зала Армеец в София. Срещаме се с Енрике в Майами, градът, където той живее с приятелката си Анна Корникова. Как звучи добрата поп-музика според теб? That's a good question. What's good pop music? За мен поп-музиката е нещо хубаво, защото много хора я харесват. Винаги съм бил голям фен на поп-музиката. Не ми харесва обаче това категоризиране на стиловете. Не всички поп-парчета се въртят по радиото и има много рок или хип-хоп парчета, които за мен са поп. Това просто означава, че са популярни, нищо повече. Помниш ли първата песен, която написа? Отлично си спомням първата песен, която написах. Казваше се «Пора Марте», песен на испански, която беше включена в първия ми испаноязичен албум през 95-та година. Каква е идеята ти за перфектното щастие? Perfect happiness? I don't know if there's such a thing as perfect. Идеално щастие? Съмнявам се, че изобщо има такова нещо. Обожавам да съм на сцената. Обичам това, което правя и не бих го променил за нищо на света. Чувствам се привилегирован. Ако умра утре, мога да кажа, че съм живял пълноценно и всеки един момент си е струвал. И не бих изживял живота си по друг начин. Енрике Иглесиас дебютира на сцената на 11 години и още с първия си албум печели Грами през 1995 година. Кой е най-големият ти страх? Най-много се страхувам от провала. Този страх не ме напуска никога. Една от любимите ми твои песни е «Герой». А кои са героите в истинския ти живот? My heroes in real life would have to be my parents. Героите в истинския живот са моите родители. Също и Елвира Оливарес, жената, която ме отгледа и беше неотлучно до мен от 3 годишен. Тя посвети живота си на това аз да съм добре. I turned out to be okay. Кое е твоето най-любимо място? I love the beach. I love going... Обичам да ходя на плаж. Имам нужда да съм близо до морето, до океана и може би за това живея в Майами. I live in Miami. Какво не понасяш в себе си? Това, че страдам от обсесивно-компулсивно разстройство. А в другите? Лицемерието. Hypocrisy. Най-лудото нещо, което твоя фенка е направила, за да привлече вниманието ти. I just woke up in the morning and I saw... Една сутрин се събудих и видях едно момиче, което плуваше в морето до къщата ми. Изкачи оградата и влезе в двора на къщата. Разхождаше се нагоре-надолу, аз отидох при нея, попитах я какво прави тук и тя ми каза, че е преплувала разстоянието от моста до къщата ми, а това са 4 км. Много се притесних, защото можеше да се нарани и да й се случи нещо лошо. Дадох и дрехи да се облече. Беше много мило момиче и исках да съм сигурен, че е добре.
Заведохме я до хотела й, обадихме се на родителите й и се убедихме, че ще се прибере жива и здрава вкъщи. Make sure that she got home safely. Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me cry? Обичаш ли да се срещаш с феновете си, да разговаряш с тях? I love interacting with my fans. I love. Обичам да се срещам с феновете си. До ден днешен не мога да повярвам, че някой иска моя автограф или пък да се снима с мен. Дължа всичко на феновете си, защото ако не бяха те, и сега нямаше да давам това интервю на вас, нямаше да изнасям концерти. Ако не са те, няма да имам кариера, няма да имам живот. Музиката винаги ми е носила най-голямото щастие. Като говорим за фенове, жените често хвърлят бельото си на твои концерти. Как се чувстваш тогава? Well, not bad. Със сигурност не е зле. Карате да се чувстваш желан. Казвам си, човече, къде бяха всичките тези жени, когато беше в гимназията? Страхотно е. Цялото изживяване на сцената е върха. Лудо е, но в хубавия смисъл. Забавно е. Окриляващо е да усетиш цялата тази любов от страна на феновете. От друга страна, не трябва да се взимаш прекалено на сериозно и трябва да останеш здраво стъпил на земята, защото това не променя кой си и как се отнасяш към хората. С какво най-много се гордееш днес? What I said a few minutes ago. Ще повторя отчасти това, което казах преди малко, но съм горд с хората от моето обкръжение. Също така съм много щастлив и изключително горд всеки път, когато се кача на сцената и видя своите фенове. Every time I go up on stage and I see my fans, I'm extremely proud. Поздравление, Жоро! Това признание на Енрике Иглесиас пред теб, че страда от обсесивно-компулсивно разстройство, за мен беше огромна изненада. А от какво страда? И за мен. Не мога да го повторя. Разказа ли ти повече? Обсесивно-компулсивно разстройство. Нали няма да искаш да ти го обясня, доктор Щонова, да се обърнем към нея? А какво означава? Александър, има Уикипедия, имаме си доктор Щонова, не дай да искаш всичко от мен. Въпросът е самият Енрике Иглесиас, разказа ли ти повече за този свой проблем? Ние говорихме, сами разбирате, че когато се срещаш много голяма звезда, трябва да бъдеш много внимателен. Аз също бях учуден от няколко негови признания, които ще видят и зрителите на Непознатите, както и зрителите на преди обед. Значи, едното е за това въпросно разстройство, което не е някаква страшна болест, но е нещо, което е характерно за популярните личности. Характеризира се с натрапливи мисли и действия, доколкото на мен ми е известно. Това означава, че това е да се самоубие ли? Не, не. Так, Саше, моля те, спокойно. Няма да се самоубива Иглесиас скоро. Става въпрос за нещо друго. Става въпрос за това, че по някой път той има фобия, когато трябва да излезе на ресторант с любимата си жена и има прекалено много хора. Това разстройство е свързано и с мисълта, че много те гледат и са фокусирали вниманието си върху теб. Ние не задълбавахме на тази тема, защото аз исках да науча много и много неща в ограниченото време, с което разполагахме в Майами. И за мен беше много важно да направя два епизода на Непознатите, както да направя и две различни интервюта за преди обед, които да не покриват епизодите от Непознатите. Следващата, втората част от твоята среща с Енрике Иглесиас преди обед, ще видим следващата седмица. Кажи ни сега за Непознатите. Кога и с какво се завръщат Непознатите още в ефира на тази години? Неделя, и съм много щастлив, че BTV отново рискува. И тази неделя от 12:30, веднага след обедните новини, Непознатите се завръщат в формат половин час. И така ще бъде до юни.
Подготвил съм наистина, според мен, целият екип. Това са Ема Константинова, Явор Веселинов, това е Илян Диков, това е Митака, нашия монтажист. Разбира се, Румен Василев и всички колеги, с които работя. Това са няколко много стойностни филма, или да наречеме кратки епизоди. Започваме с историята на Куин. Опитваме се да подредим пъзела на тази легендарна група, не само защото на 16 март ще слушаме Брайан Мей и Кери Елис, те вече бяха и в преди обед, но на 20... Да, благодарение на теб, благодарение на теб имахме изключително интересна проекция така, срещи с Брайан Мей. Много хора помогнах, самия той се съгласи да бъде репортер за преди обед, разбирате. Това как разбирате? Да стигнахме. Чирол добре се справи. Беше много интересно, много дълго време работя за това. Ивайло Петков от Sofi Music много ми помогна. Разбира се, един личен контакт в Великобритания свърши голямата част от работата да стигнем до неговия дом. Но когато не можах да снимам Кери, защото тя наскоро стана майка за втори път, не беше разположена във времето, в което аз бях в Лондон. И аз пиша на агентката и след това на Брайан, с който станахме добри познати. Дали е възможно да се направи интервю и с Кери, защото все пак да я представим на зрителите? И той каза, добре, давай въпросите. Като аз мислех, че някой ще даде въпросите. Тя ще отговори. И тя ще отговори и ние ще имаме материал. Не. Когато получих материала, качено на FTP-то на преди обед, и видях, че Брайан Мей е влезнал в ролята на репортер и му написах и казах, Брайан, толкова много ти благодаря, че чак ми е неудобно от това, което си направил. За пореден път разбрах, че големите личности, световните личности, те нямат скрупули. Тяхното его е с годините доста се намалява и те затова са толкова обичани. А твой списък с световни личности, до които си се докоснал, срещнал си с тях и си разговарял, става все по-безсрамно дълъг. Значи сега, можеш ли въобще да си припомниш, през последните 3 месеца опитахме се да разберем колко държави си обиколил и ще погледна да чета, защото не мога да запомня. Франция, Англия, Америка, на няколко места в Америка, Испания, Германия, Италия, Дубай. Така, да. С кои световни имена се срещна? Брайан Мей, Енрике Иглесиас. Брайан Мей. На Нова година прекарахме с Силви Вертан и Тони Скотти, но това беше не по работа, беше за удоволствие. Видяхме Моника Белучи, герой от предишни сезони на Непознатите в Париж. Но по-важното е, че успях да се срещна с моя любим Ал Пачино, един актьор, на който безкрайно се възхищавам. Ани Лейбович за втори път успях да я видя в Лондон при откриването на нейната изложба «Жени». Надявам се да мине през България. Разбира се, Енрике, Брайан Мей и така нататък. Не са важни бройката хора, както и държавите. Важно е това, което аз научих от тях. И наистина се надявам зрителите на Непознатите още от тази неделя, 6 март, от 12:30, тъчак до юни, да научат много различни истории за хора, които наистина променят световната история. И в така доста постната медийна среда, в която ни се предлага само едно меню, аз смятам, че историите, които ще разкажем с екипа на Непознатите, са различните истории. И надявам се те да бъдат и умните истории. Жоро, благодарим ти много. Остави с нас, защото ще използваме присъствието ти тук, за да бъдеш нашия пътеводител в една поредица, която благодарение на теб съществува в преди обед. Част от за брака като приключение. Това след малко.